Вече 29 години в центъра на нашия свят си ти. Затова като най-голямата телекомуникационна компания в България създадохме най-бързата мобилна мрежа за теб. За да мечтаеш без ограничения, да гледаш смело напред и да не спираш да бъдеш себе си. Вземи сега новият Samsung Galaxy S24 Fan Edition на супер цена с план от А1. Присъедини се към най-бързата мобилна мрежа в България. Само поискай А1.